Вчера ви попитах какво ви спира да преследвате целите си. Мързел, отлагане или липса на система. Най-много отговори събра отлагането, но то пък от своя страна е свързано с липсата на система. Защо? Отлагането всъщност е страха от провал. Отлагането е перфекционизма, който много от нас носим в себе си. Понеже искаме да направим нещата по най-добрия начин, ние постоянно ги отлагаме и всъщност не ги правим. Отлагането е липсата на яснота какво трябва да направя днес. И днес ще ви дам 2 стъпки, които ако направите, ще можете да се доближите до резултата, който вие желаете. Първо, започнете с микростъпки. Не си задавайте грандиозни задачи, като например ще тренирам 5 пъти седмично по 1 час. Започнете с 10 минути, 2 пъти в седмица. И второ, 5-минутното правило. Започни да правиш задачата, която отлагаш по 5 минути на ден. Само 5 минути. Ще видиш как ще се увлечеш и всъщност от 5 те ще станат 10, понякога 15 и така ще напредваш с нея. Отлагането не означава, че не искаме промяна. Означава, че задачата е твърде голяма или твърде неясна. Остани, ако искаш да чуеш още съвети.